Мамо, ти ще ви знаете. Благодаря на всички. Ще говорим малко за една идея. Всички имаме идеи. Сега ще ви запознаем с нашата. Кръстите си мея, I have a beef. На български имам си кошка. Защо много хора, когато тръгнах да се занимавам с пчели, казах, и аз имам кошка, и аз имам пчели. И това е една мисълта, че съм си малко много отговорни хора, които по една или друга причина искат да гледат пчели. Затова и ние така се кръстихме нашата идея. Кои сме ние? Това е Стефан Златев, е сам публиката, инженер-економист, менеджер в Bosch. Това е Петър Петров, нашия фотограф в момента. Той също е инженер-економист и е менеджер в фирма Техно. Т.е. тук съм аз. Аз, понеже не съм инженер, тук съм иноватор, но също съм икономист. И повечето не знаят колко много бебки. Това са тези бебящите камери. Ние сме се обединили около една идея, както ето тези трима тук младежи са се съсредоточили върху този Bosch, който е доста иновативен. Както и на всичко, много от вас наистина си мислили, как идват идеите, как се раждат. Всичко тръгва от тук. Това е едно място, близо до София, в Княжево. Високо планинско е, много пчелари ми казват на стари, че не може да се гледат пчели на високо, защото не е благоприятно, има течение, което обича пчелите, но ние сме това като млади пчелари, неопитни решихме да пробваме. И така направихме една цяла пчели, добър е което в това. Създадахме 5 кошера, от които почнахме да добиваме мед и восък. И почнахме да се сблъскваме с най-различни проблеми, най-различни решения намирахме, с доста време отлихме да се познаваме с литература, свързана с пчеларството, с YouTube вече има абсолютно всичко, може да се намери. И интересно истината, успяхме да се запазваме пчелите през зимата, нещо, което чуваме в България доста често вече, загубих 10% от кошерите, загубих 20% от кошерите, даже наскоро един познат ми каза, 90% от кошерите. Което за нас, като хора, които сме приятели на пчелите, е всяко вече допустимо. Почнахме да гледаме добри практики. Тоест да виждаме добри практики на гледане на пчелите и да ги прилагаме в нашия пчелен. По други обстоятелства, които сега няма значение, се принудихме да преместим пчелина на изолираната стена на изхода. Това е втория пчелин или пчелин бета. 7 кошера са, не защото сме купили кошера, защото видяхме, че пчелите се умножават, че много добре се развиват и се посъветвахме с стари пчелари, че най-добре е да си ги отделиме, купихме си една майка за един кошер, след това решихме да експериментираме, направихме си матушек, направихме си ние наша си майка за втория. Даже двата кошера доста добре се развиват. И почваме да ги държаме там. Там малко по-добре е за гледане на пчели. Установихме го с практиката. Имахме по-голям добив на мед. И също така, самото място е много по-чисто. Не е толкова близо София. Няма замърсявания, по-спокойно, няма електромагнитни вълни. Така че, като цяло мисля, че и насекомите, пчелите се чувстваха доста по-добре там. Малко снимки ще ви покажа от нашия пчелин, който направихме тази година. Тук проверяваме пошерите. Може би, вярно, че повечето от вас знаят, че самото заземяване стартира още август месец. И сега вече е късно заземяване. Но това е една от проверките август месец, за да можем да проверим как са пчелите, колко пети са наклонени и така нататък. А ето тук може да погледнете. Тези две пчелички се излюбваха точно пред мъжете ни. И
това мнение се случи, че бяхме с Стефана заедно. Някак си едно, че ти израждаш човек. Много е силно усещане, ако един човек си отглежда да е лоша рита, като добър стопанин и като дружовен стопанин, ти си имаш нещо от твои деца, някакво свои рожни. И когато видиш нещо такова пред очите да се случва, наистина е велико. Какво и от тук нататък? От тук нататък е една следващите учите ми там. Не знаем колко кошера ще има. Забравяме си това, че почнахме да добиваме и пършет от новите кошери. Нещо, което не бяхме практикували и също доста добри резултати. И сега имаме амбицията да направим един още по-ограничен, в който да почнем да добиваме кукурни, челни вечеце и въобще всякакви нали, челни продукти. Истината е, че ще ни трябва помощ да го постигнем, защото смятаме, че гледането на пчели не е тесна работа и може би не е за всеки. Това е другото, което ние познаваме. Предполагам, че ще се съгласите, че всеки, когато е спокоен, си представя някаква подобна картина. Така ли? Горе-долу, спокойствие, природа, слънце. Това е това. Пчелите, растенията и природата. При няколко дни, 2007 година, излезе един филм «Мълчанието на пчелите». Гледали ли сте го? Някой от вас дали го е гледал? Малцина са, значи, може би знаете толкова пократителен като филм и като сюжет. Ние също го гледахме и това е едно от нещата, които много ни замисли. Няма да го пусна целия филм, защото той е дълъг, но ще ви пусна съвсем кратка версия. Че ако изчезнат пчелите, две трети от
храната, които всеки ден ядеме, това не сме закусвали, но не сме обядали някой от вас, няма да го има. Това означава, че две трети от човечеството също няма да има. Може би за това е. Но истината е, че ние без мъжете нямаме бъдеще. Не само ние, цялата природа. Много известни личности се борят за мъжете. Вярно, че повечето от вас знаете. Но това, което е по-интересно да се направи, е следното. Хората са го направили. И следването е следното. През 2005 година в Европа може да видите, че в България сме имали близо 90% от необходимите пчелини за нормалното развитие на природата. На земеделието, на хората, на популацията. Били сме в светло зелено. Може да видите и другите страни, те в момента не са чак толкова важни, защото говорим и за България. Какво става през 2010 година? 2010 година приближаваме под 50%. Под 50% е броят на пчелите, на пчелините, на пчелите в България, които са необходими, за да имаме храната, която едеме, плодове и зеленчуци и всяки други растения, които са храна и за други видове и за нас. Не знаем много при изследване, което ще е до година, но това, което нас лично ни притесни, има като датив, че най-вероятно ще влеземе между тези 2%. Между 25% или под 25%. Защо? Обикновено България е повече хора се занимават с пчели, с пчеларство, не е много доносен бизнес. За съжаление, с годините те си отиват и няма кой да се грижи за пчелите. Моя дядо, например, мога да прости, беше един добрите пчелари в Луганска област. Той се гордеше също, както нас, че с години наред няма загуба на пчелно семейство. Прилагаше много добри практики, учеше се всеки ден, въпреки че беше много възрастен. Всеки божи ден мълчаше неща и прилагаше спрямо пчелите, така че да може да си запази пчелина. Но такива хора изчезват. Типирно такива хора като мен не тръгва да го наследяват, имам си други неща, занимаваме се в ежедневието си бях със съвсем различни професии. И защото казва, че няма достатъчно пчели, че да се развиваме нормално като общество и като природа. Аз смятам, че трябва да се направи нещо по въпроса. Вие как смятате? Въпроса. Трябва да се направи нещо по въпроса, това сме се събрали. Какво ще стане, обаче, ако не се направи? Ще изчезнат пчелите, растенията, ще изчезнат природата. Ще стане това. Ние тук може да живеем. Не е чак толкова голям проблем, имаме един луч светлина горе. Но много хора се питат, добре, в крайна сметка, хубаво, има проблем. Какъв е проблем? Искаме да помогнем. Хайде, дайте да се хванем, да го решим този проблем и да имаме добро бъдеще. Някои от вас усещат ли се да кажат към какви проблеми се допускат глобално? Пестициди. Пестициди, ние сме това не. Но сега не сме индустриализация. Моля? Индустриализация. И това е така. Само да отметна с пестицидите. Оказва, че в България 75% от измерите в лошири са заради пестициди. Големи земеделци в България гледат предимно озирани кубюри, които не се нуждават от опрашване. Те се пръскат с пестициди, които натравят нашите пчели. Други замърсявания, знаете, има много други химикали и коли, заводи, нещата са ясно, те също влияят сериозно. Урбанизация. Това, че всъщност или индустриализацията, това, което всъщност ние като човешки същества правиме. И вредим не само на пчелите, но природа като цяло. Електромагнитните вълни. Много хора в щатите също смятаха, че основният проблем за изчезването на пчели
следващи моменти да гони. След това изгледахме и други изследвания, че това не са проблеми, сега не се знае колко е платил, защо веднъж е било проблем, след това не е било проблем, ние също може само да гадаем. Наистина е, че в съвременното общество не само мобилните телефони, цялата комуникация се излъчва чрез някакъв вид вълни, излъчваме, даже ние се летим дроновете с пак някакви вълни, които както и все пак показват някакво влияние в ориентацията на чирите, които са доста сложени инструменти като цяло. Обаче, тук не казва един проблем, който е доста нашумяван последно. Климатичните промени, окей, не сме се сетили, но това също може би има значение. Паразити. Моля? Паразити. Паразити. Добре, но паразитите не са толкова причини от хора. Да, сме пред нещо, което смятаме, че от хора. Антропологична причина. Затопляне. Ще питаме да помогна. Синдромът на празна почта. Това не е нещо. Това е името, което сме дали на всички тези проблеми, които предупреждат. Така, на последък. Също не е. Повече от 10 години аз чувам това наименование и тази два клише синдром на празния почта. Чувам много хора, отидах след един месец, всичко си беше наред, отивам миналата седмица, празни са кошерите и примерно, абе миналата седмица имах един кошер, много силен, сега отивам в него няма нищо. Много хора смятат, че синдрома на празния кошер е някакъв отделен елемент. Отделно бедствие за ученика. Но виждам, че не само ние имаме съмисленици сред вас, които смятат, че всъщност синдромът на празния кошер е следствие от всички тези неща. Това, което обаче ние сме забелязали, че хората казват в някакъв период от време, в който не са гледали кошерите. И казват, няма печели. Той си извинява. Ами, не знам дали извинява или не. И ние занимаваме с друго, много от вас, като това ще занимава с друга професия. И може би няма времето да ги гледаме постоянно. Пак ще спомена дядо ми. Той беше напечелен всеки божи ден. И беше много интересен и нашето при кошерите, зимата пена и си ги почупваш. Той не отваряше кошер между другото зима, само ги почупваш. Но той казваше така, ако един пчелар отсъства 5 дена от пчелина, той трябва да се сблъска и да е готов с синдрома на празния кошер, още тогава да може. Тоест, ние смятаме, че пчеларите трябва да бъдат отговорни и имат постоянно наблюдение над своите пчелини, на своите кошери. Трябва да останат произволна съдба. Ние трябва да помогнем на пчелите, за да могат пчелите да помогнат на нас. Колко от вас, които имате кошери, можете да гледате кошерите всеки ден? Но все пак, затова сме се събрали да търсим различни решения и различни варианти. Но ние наистина смятаме като екип, че хората трябва по-внимателно, когато си гледаш децата, когато гледаш нещо, към което си отговорен, така да постъпваш и към кошерите. Не трябва да казваш, преди един месец ти беше на екип, да беше за един месец. Не е редно. Това, което ни обединява, това, което ние предлагаме в iCareUP, е това, че ние се опитваме да създаваме и да отглеждаме по правилен начин пчелини. Тоест, ние се учиме от добрите практики на стари пчелари, на млади пчелари, на всички тези неща, които ние виждаме и научаваме, да ги прилагаме в нашите пчелини. Така, че се грижиме за пчелите не като средство за изкарване на пари, а като живи същества, с които ние сме отговорни, както ние като пчелите. Трябва да се отговорим, защото ако не се грижим за запазването на пчелите, сами знаете, че след това няма да се грижим за нищо, защото няма да го има. Опитваме се да насочим вниманието на обществото към тези проблеми, за които говорим.
всеки ден град, която ядат, се внася пряко към самите пчели и към плодовете, и към природа. Просто не ще дават сметка. А то не сме. Така че ние се опитваме да насочваме общественото внимание към именно тези проблеми. И хората не трябва да ги игнорират. Вярваш ли, ако мисли, хората трябва да се сблъскат с тях. Така ще окей.